Здравейте хора, вие сте с шоуто на Мили и Марти. Аз съм Марти. Аз съм Мили. Аз съм Злати. Аз съм Бони. Днеска става една година от шоуто на Мили и Марти. Точно така, днес шоуто става на една година. Аз съм на 11. Събрахме на моята. Аз станах на 11. А тя е на 12, а той е на 12. И аз съм на 12. Днес ще играем боулинг. Вече сме го играли, но това беше в рождения ден на Тони. Сега това са ни обувките специални. Ето! Някой! Идва някой! Идва! Няма да сме равни в футбол. Идва още един човек, чакаме значи още 3 човека. Той е с една гостинка, Марти. Кой е той? Нека да разберем. Мили, хай! Ето и го е новият съотборник. Мама, ти ни поди да хвърля. Да започваме? Давай. Браво! Страйк! Страйк направи! Сега е Деляна вече първа. Чакай, той Мартин трябва да игра на този почване. Вие ти му знаеш това. Това е заради Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто на Мили и Марти. Аз съм Марти. Аз Мили. Чакай се, първо си. Чакай, първо си намисли желание. Чакай да изгъсне. И само едно. Намисли си го. Не може да мисля желание. Мисля, че ме правиш ще това е. Да. Иде да се мърда, защото не мога да мърда. Браво! Честит рожден ден! На всеки рожден ден имам как рожденика духа свещи. Това фото спрягам. Аз също не я плача. Правите. Точно път си плачеш да ги правите. Той е смърсал. Айде застанем катичките в него да не Аз съм тук, аз съм високче. После и тази снимка да ми я правите. И само дълго. Дай до мен да ми я Само правите. дълго, че без Айде! Усмивка! към камера. Коя? И двете. Аре бе, зеле. Чакайте ръцете горе. 1, 2, 3, 4. Да. Ай, Айде! С една по-малко цела. Любимата ми Марта. Айде сега да ядем то. Да. Моля, че ми може ли да ядем? Знаете за тази странна прическа? Да, това е лико прическа. Не може. Не е телефон.
Ама Лена, дали също ще оценява. Може ли мамо за малко? Ще го стрим после. Нашата прическа се нарича риба. Бабата се се и за това трябва да кажа да хареса. Ама майката ми го види на живо, ще личи. Мама е се странни прически и риба. Супер. Странна риба. Много е хубаво. Да видя. Чакай, има и още две участници. Аха. Хареса ли ти? Да, странна прическа. Готино. Готови сме. Ще изпитам ужас. По-тихичко. По-чихичко. Чакай, Моника от отбора на Жиляна. Мартине, по-тихичко. Че няма да играш. Това отбора беше на Джиляна, ама бие стига ви толкова. Чакаме наш асистент. Не, ще правим. Може да и пуснем косата. Малко ми сутичка. Тя не дава. Така само. Да, ще продължаваме. Но това е остана. Фибичка. Чакай, фибичка. Няма. Аз няма можем да имате фокусите. Какво? Моята коса се взех така, че... Ами, например, ако я... Ще попадне плитката, аз неща да ме пада плитката. Ти направи и тъй! Много прекрасна прическа. Много добре, че е учила. Монети колко? Ето така е много добре. Не ползвам. Мамо, аз пишки. Не е честно! И на нас не трябваше кипички ласи, сема ни си ги осигурихме. Не ми се иска да знам как ще изглеждам. Не ми се иска. Ей! Много барбекю бебе, знаете ли? Не, и какво ще го направим кукурку? Чакай, скупи ми я, стига, скупи ми я. Ама някой да го направи гилзи достатъци. И такова направи. Аз ще го направи. Направо тук отгоре да ми. Ако това ще ми е много тогава. Жали, за първи път да виждам да правиш прическа да се занимаваш с... Кой се оригинал? Бе, не искам. Ама толкова ли? Значи много си красива! Даже аз не знам косата по-добре. Залезна макар. Ето така. Аз държа главата да ни падне. Какво правиш? Аз съм Марто. Да вижте ли, те са много добри фризори. Не мога. Не се знае. Не се знае, я водя в Япония. Ами да, не сме китайци. На китайчета ли филми? Ето снимки на предишните им. Но това е за пици! Другото не го направи такова. Другото трябва да няма пластик, откъде да го взима. Ама да пластик, трябва да опече. Да пластик, трябва да опече. Не, ще направя на салам. Това да служи тук. Искате ли да ви помогна? Не, ако сега не само пластик. Иди го бъде, това е много хубаво. Иди го бъде. Той ще го бъде на розово дочера.